Добре дошъл в третата, може би най-важна част от нашата лекция. Днес говорим за масно разтворимите витамини А, Д, Е и К. Наричам ги стратегическите резерви, защото за разлика от водно разтворимите, тялото ни може да ги складира в масната тъкан. Това е едновременно предимство и огромен риск. Ако прекалим, можем да си навредим. Затова при тях подходът трябва да е много по-информиран. Лекция номер 3. Витамин Е и витамин Д – двамата гиганти. Ще се фокусирам върху два от тях, при които има най-много нюанси. Витамин Е – защитникът на клетките. Природен срещу синтетичен. Това е ключово. Аптечният витамин е синтетика, DL форма. Той съдържа както полезната природна форма, така и нейна огледална, фалшива версия, която тялото не разпознава. Аз винаги търся природен витамин Е, Д форма, който е съставен от 8 различни съединения – токофероли и токотриеноли. Токотриенолите имат уникалното свойство да потискат синтеза на лошия холестерол. Доза и синергия. Препоръчителната доза е около 100 мг природен витамин Е на ден. И най-важното – витамин Е винаги трябва да се приема заедно с витамин С. Те работят като взаимосвързан съд, като перфектна антиоксидантна двойка. Единият погасява пожара, а другият го презарежда. Витамин Д – суперхормонът. Разбирането за витамин Д се промени напълно в последните години. Той не е просто витамин против рахит, а прохормон, който регулира стотици процеси. Активация. Слънцето го образува в кожата, но в неактивна форма. За да заработи, той трябва да премине първо през черния дроб, а след това през бъбреците. Хора с проблеми в тези органи не могат да го активират ефективно. Кофактори – супер важно. Витамин Д не работи сам. За да го активира и използва, тялото се нуждае от помощници. Витамин С, витамин В2, витамин К2, магнезий, цинк, селен и желязо. Без тях, приемът на витамин Д е почти безсмислен. Дозиране и контрол. Тук грешки не са позволени. Предозирането е опасно. Затова важно е да се направи кръвен тест за нивата на 25 OHD. Това е единственият верен ориентир. Целта е нивата в кръвта да са между 80 и 100 микрограма на милилитър. Дозировката се определя само след тест. Ако нивото ви е ниско, например 15 микрограма на милилитър, може да се наложи временен прием на високи дози, 5000 и 10 000 международни единици, но непременно с последващ контролен тест след 3-4 седмици. Поддържащата доза обикновено е около 2000 международни единици. В последната, четвърта част от нашата лекция ще разгледаме скритите герои – минералите. Ще разберем защо формата им е по-важна от дозата и как да ги комбинираме правилно.